Крис, ставай! Тоте вакансия ли сме? Да, вакансия си! Крис, мини през банята първо! Крис, какво стана? Къде си? Чочо! Кога съм го прави? Чочо, чакай! Приятно изкарване. Ех, че бързак. Крис, ставай! Тоте вакансия ли сме? Не, вече си на училище! Не, няма нужда. Как така? Няма нужда, я ставай, Крис. Хайде бе, Крис, ставай, няма да закъснеш първия ден още за училище. Спи ми се. Аз какво да направя? Компота ти отворя. Добре, аз ще издърпам от такова да. Абе, чигна, по какво се правиш? Ставай! Стани! Кръстяне! Да остане. Ставай от това! Държи се! Държи се. Ставай! Гледай го, сега що правя. Добре съм. Ще станеш, а? Браво, бе, Крис, много добре се разбираме. Че се оправиш. Отива човек в банята. Бре, едва вървиш вече. Крис! Крис, Крис! Хайде, така ли си ми зъбите? Хайде, оправи се бързо, че закъснявам за училище. Хайде, Крис, тръгвай на училище. Хайде, че аз закъснявам за работа вече с родите. Приятно изкарване.